Викам, задължението на адвоката е да пази своя клиент. Може да е виновен. А прокурора е длъжен да го обвинява. Съдята да реши точно. Ама е такива като тебе. Мога и адвокат да събуде. Мога, всеки му. Ще го карам за този директор. Нямат работа на земята. Идете благата на дядо Господ. Пийте водата, слънцето използвате, а плюс. Казва към пророк Исаия. Ако казва, изпълнявате заповедите ми и слушайте словата ми, ще идете благата на земята. Иначе казва, месец ще ме изтрепи. Ти ме тормозиш ли, братко, с твоето присъствие? Ти не искаш да се върнеш, да се разкажеш като една пъпъдлия. Ще кара попа да става протестантен. Хубава сопа викате. Да става протестантен. Ти се опомни, бе, къде си е тръгнал? Че не искаш да се върнеш вече. Той да се покривия път. Карай, ще окараш само някой, който се стои на кораба и той се отдаде. Брати и сестри, много може да се говори за прославна неделя. Много може да се говори. Времето няма да ни стига. Дето казва си апостол Павел. Защо няма да стигне времето? Защото няма друг път за спасение. Същия апостол народ го казва. Няма друго име. Под слънцето, под облаците, на земята, върху земята. Освен името на дядо Господ Исус Христос. Но обрете внимание, вие като ме слушате. Няма друг път. Христос, освен православни. Много се наришихме, казва дядо Господ. Последно време ще много лъжи пророци. В мое име ще. И той казва, в мое име ще. Там е Христос, там е Христос. Ние вярвате. Как църквата си запазила емблемата? Източно православна църква. Най-правилно води хората към небето. Извън този път мислите, че има спасение. Няма спасение. Разправяше ми мой приятел, пуша каза много цигари. Казва му доктор. Кой искаш да слуши? Здрав ти казва организма. Бейте здраво и са здрави. Ако я караш по този начин, да пушиш по един чолат цигари на месец, рано се отвиш, ще трошиш работа на твоя приятел отец Иван. Ко ти казва? Казва ми те. Много хубаво ти казва. Отказват цигарите бе и още 75 души. 75 души си. Отказват цигарите. Вие видали си някой православен човек? Щете тук житата на светиите. Били го блъскали, стигал на много каставец. Оля го блъскали там какво. Но той бил православен. Стигал на много каставец. Видя на Моисей. Той вървял по пътя на православен. Как го обичал да го? Ами Исус нами халев. И те стигат на много каставец. Но тя се вървели по пътя на православен. Корените на православната църква не са от вчера. Те са от времето на дядо Адам. Ако протестантските църкви, англикански, са от 1517 година, на Калвин от 1631 година, англиканската църква от 1700, православната църква е от създанието на света, създание мира. От дядо Адам до сега, ако хванем връзката, как се прави връзката? Ами къмнете връзката сега за моето ръкоположение към свещение. Ако тръгнем от мене и стигнем през Москва, дето е епископа, който ми е дал Тони, там до другия, който има Иерусалимски, Ватикан го ръкоположение, ще стигнем до апостол Павел и до апостол Петър. А теб, като е фан откъде, ще си мисли. Питам те, аз съм пастор, как? Как пастор си? Лицето ти по-гладко тресце, кой
изглеждаш почва на шарлатан. Бил пастор. Дай му откъде си, кой те ръкоползва? От Америка, те са същи като аз. Там ще има голяма свобода и всеки може да затваря каквото си иска. Брат и сестри, на времето дядо Моисей, като влезе там да види своя народ, дигнаха му мерници там египтяни, измъчваха него народ. Той като син на фараона имаше голяма власт. Докато се усетят и го зарови в пясък, уби го. Вярата не търпи компромиси. Не. Той ще псува дядо Господ, пред мен ще се гави с последната вера, а аз ще му прощавам. Ето кога? Ето кога? Дядо Моисей вървя из пустинята. Тези кореи се простиха него. Той говори по православния път, дядо Моисей. Върви. Съжалствате, те крещат. И дядо Господ му казва: Моисей, стигни се малко настрани, бе. Ами стигни се, бе. Що е Господ? Да ги погълни земята. Те не върват по православния път. Господи, какво ще кажа, бе? Нали скарана от египетската земя да му говори в пустинята. Да и даде манна. И краката им са здрави, не се разболяват, всичко им дава. Те са не благодарни. Моисей, търпи се, бе. Господи, моля се. Заради тебе. Още ще ги търпя. И пак да не мора. Моисей вече няма да слуша. Дето тук съдията на адвоката. Той се оказа, че по-тъмен от дявола да отсочува в затвора. И дядо Моисей, колкото и да се моли, колкото и да плака, не можа да ги спаси. Отвори с земята, 700 човек и ги побел. Това е съдбата на всеки един, който не върви по пътя на православието. Кога да се православя? Това много хубаво се казва от църквите. Кои са православните? Сутрин и вечер. Пловдивска телевизия излъчва сутрин, обед и през цялото време на денонощието служби, проповеди и всичко. Кой търси извинение? Ти на един гладник, неблагодарник, служи му цялата кухня с хубави госби и ясли, той пак ще търси косури. Пак ще търси. Едно дете, аз се спомням, като деца. Майко беше православно. Вън по преди ще деца имаш как го се хранят. И едно имам каза: не пука ни лекар. Води си храната вкъщи. Ще покрем нас? Да. Не бой то дете. Ти какво здраве искаш? Славил си детето от православния кораб, не ходи на православна църква, дали ходи в протестантски, там може да отидеш, защото ще да ти сладкиша с големи. Не ходиш на църква, утре какво иска да детето? Иди на паша, иди на наркоман. Дори един мой приятел ми каза: отче Ваня, ти си най-щастливия свещеник. Що? Аз съм казал: всички се казват наркомани. Си говоря на църква. Кой е пътят към църквата? Православният път, бе. Ето хубаво заговаряме. Ето аз ще попросим, ще се причистим, ще учим Словото на дядо Поп, ще дойде Лазар Родин, ще учим там са. И цветници, ще да ги влигим. Водите ги по този път, си хапна червени и честа децата. Ете. А ние искаме всичко наведнъж. Не. Голямата лукомия води до бърза смърт. Нека бати си. Много може да за православието. За идола на ногата. За Баканчуйово. И за нашите избити свещеници. Преди да изследвате. Изтрепани. За това, че бяха православни. Добре. Аз ще се умреш като безбожник. Къде отива душата? Къде? Това. Нека се умрем като православни. Аз разговарях като
младеж с един безбожен. Казва още Иване, не, аз не вярвам, ще века. Студент. Ще ходи вече на църква. Ходи. Той е добра душа. Ами каза ти, който го говори и да го обяснява по естествен и научен път и по линията на вярата, ти си напълно прав. Аз казвам, вече ще ходя на църква, за да стъркувам. Пък ако идея ще е прав, коя ще е прав, Бог теб ще възнагради в небесата. Ама и да си ме изгледал, въобще не съм загубил нищо. Най-малко тук печелиш. Ако ми ще горе, няма да получиш радостта. Както тази кой беше дето казва, аз всичкото ще раздал на бедните им, ако наистина горе да спечеля. Коя е гаранцията, че тук ще живееш долу, ще се възползваш от блага? Нали, до вечера Бог може да изиска душа. Той ти е казал какво да правиш. Има рецепта. Епиклиза. Казва ти доктор какво трябва да правиш. Няма да пушиш, няма да пиеш, няма да прекараш стелен. Защото ще запали втората знака на болест. Църквата е долу. Наредби, православна църква е долу. Наредби. Постът не е... Той пост е даден да се усили духът. То не е диета. Че църквата е долу. Не е диета. Диета ще казва, той ще идеш, одно ще идеш. Църквата ти каза какво трябва да правиш. Не смесвайте киселото с горчилото. Едното си има един вкус, другото си има съвсем друг вкус. Поста е едно, което църквата е наложила, а пък диетата е съвсем друго. Кога си пост? Като сложат на пост, аз съм войник. Не се мърдаш от поста. Пазиш. Като постиш, се предпазиш от някои силни калорични храни, за да може да се път на духа. Ама ти постиш и да видиш през себе няма да идеш. Той е пост. А диетата какво е? Малко ти ще капиш, малко ти месеце, малко и ще садя. Такото. Той е диета, другото е пост. Няма нищо общо едно с друго. Като един мюсюлманин. Няма разлика между вашата вяра и нашата. Как да няма разлика? Нашата вяра казва, обичайте и враговете си. Да. А при вас те казано ли в 14-та сура на Мохамед? Какво е казано? Неверника до сутринта, ако не стане като теб, трябва да му резеш главичката. Какво общо между вас? Кучето и вълка се приличили. Как се държат? А те чува ли се викаме? Кутара, ома и жак алтъжнара. Кучето и вълкът, приятели, мъж стана. Защо вълка иска от кучето мир? Да може да иде овцете по-спокойничко. Защото кучето го хване, не може да иде. Те и вие. Така ще искате мисъл с нас, българските мъже. Що? Да може да правите каквото се знаете. Че много си викам, по-уми от нашите балкански мъже, балканджуйова. Правите ли ще сте? Казваше дядо Льофич. Като има идване, казва, има излизане. Като има започване на дадена проповед на слово, трябва да има и край. Православният път ще следва всички кандидати за рая. Всички, които искат да влязат в рая, ще го следват православния път. И той няма да бъде прекъснат. Не. Земя и небе ще преминат. Всичко ще се промени в света. Но думите не казва не. Йогичко от закона няма да се промени. Каквото е казано, ще се изпълни. Що ме казва православна вяра, тя ще остане православна до съвърши каналите на света. До света.
Тя ще остане права. Няма как да изчезне, защото ще имате извинение много кандидати за ада. Как, Господи, ти прекъсна пътя. Няма семинара, няма академия. Отде ще ми завод? Чакай, има. Ето православния път. Погледни, откакто свят светува дяда Адам, до днешния ден на страшния съд е 5 пъти. Ти си бил капазанен да завършиш право, да станеш журналист, а с различни журналистите, че много добре приказват и добре си живее. Ти си завършва ти право. Ама що влизат сега в рая? Влизат, защото са вървяли по православни. Да. Ами, те си къде отиват? Те са лутат там някакви, те са вървяли по друг път. Хайде! Бог е любов, може и тя да ги вкара. Тъй ви живота. Всеки, който е близо до Господаря, иска да помогне на онези, които са далеч. И те помагат. А ние православните са молим за всички онези, които са си знали от православния кораб, Бог да ги вразуми да се върнат пак свечат на кораба и леко да пътуват те и ние към вечността. Амин. Амин.